Просто над 15 000 фенове на скари. Кънчо, за първия километър аз съм направил нещо за точно. Не знам бе, човек. А ако нещо съм го направил, не знаеш ли? Левски шампион! Дескарки е много важно. Ето ги бе, дескарите тук е изкоста. Дескарки, брат Дима, дескарки да се раздат. Браво, Лев! Целият народ е дескарски, но дескарки да има е много важно да се раждат. Ето ги. Стадион на Нов Къмп. То само лъскери, други няма. Само лъскери, брат. Всичко е синьо, брат. Всичко. Над 10 000 човек. Над 10 000 човек е в смока. Зад мене, пред мене, навсекъде, нямам думи. Това е един час преди мача. Тази снимка в момента е един час преди мача. Ето къде има лескарка. Ето. Само Левски. Само Левски, да. Ето ще има лескарка. Само Левски. Яко. Ето. Само лескари, брат. Не червен бряг, а син бряг! Син бряг!